Появява и рубриката «Тема с продължение». Преди известно време в ефира гостува един човек, който ни разказва за чудесата на лимеца. Едно позабравено житно растение. И тогава аз се оговорих не с друг, а с самия Емил Елмазов, член-кореспондент на Международната академия по информатизация. Правилно ли го казвам? Информатизация. Информатизация, и то в Москва е тази академия. Да направим едно продължение на тази тема по проста причина, особено в криза, хората се обръщат към здравето, което ни дава природата, продуктите, които се раждат в нея и упованието, че ще оцелеем. И упованието, че ще оцелеем. А какво всъщност представлява тази наука информатизация? Това е една междуинтердисциплинарна наука, която включва квантова физика, биология, ботаника и т.н. Различни учени работят едновременно и се обменят информация. За да ни помогнат да мислим позитивно и да вървиме със здраве напред. Какво ще си готвим днес? Днеска ще има сач билкария за двама. Сач билкария, ето го, сача е тук. Да видим билкарската така жилка откъде ще дойде. Билкарската жилка ще дойде от спелтата, която е сестричката на лимеца. Айде сега, върнем топката. Лимеца е житно растение. Ако човек го погледна по този начин, трудно би могъл да го различи от лимеца, или може? Може. Лимеца е по-дребен, той е по-издължен и в същото време само едно семенце от него влиза в 4 вида обвивки, които се наричат плеви. Да. Докато спелтата е хексаплоид и тя съдържа 2 семенца във всяка плева. Чакай сега, значи, това е житно растение. Аз съм чел, доколкото си спомням, че на времето още в Древния Египет са го консумирали фараоните. В момента има ли тази спелта? Продава ли се на пазара или е нещо бутиково, което човек трябва да си намери? Тази спелта, за разлика от лимеца, който е общо взето в момента едно от спомените на Балканския полуостров, в момента е в Западна Европа. Преди всичко в зоната на Алпите. За Алпите след малко ще те питам. Дай да видим сега конкретно по нашият билкарски сач, какво си ни донесъл и какво да правим. Картофите белени, небелени? Картофите са преснички и ще ги оставим небелени, направо защото и в обивчицата има какво да се каже и какво да се вземе от нея. Много е важно как ще срежем лука и какво ще знаем за него. Значи, когато дявол е тръгнал да ръси болести по света, Господ е създал това растение и го е пратил на човека да го пази поне от 90 болести. Чувал съм, че е много лековито. Да. Когато научил за това обаче, дявола отишъл при човека и му казал: искаш ли двамата да копаем и да събираме плодовете на това растение? Той не знаел какво е и искал и той да го има. Да. Но човека знаел кой е дявола и му казал: добре, айде да копаем двамата, ти ще вземаш плодовете, защото си голям и силен, а аз ще вземам това, което остане под земята, корените. Дявола се съгласил и от тогава човека се запазил лука за себе си. Така, затова обаче винаги, когато се реже лук, той трябва да се срежи първо с кръстен знак. Това е защото дявола кличи ето тук до нас и чака да му дадем лук. Запомнихте ли, уважаеми зрители? Урок, който и аз не бях чувал. Значи, първо режеме на кръст. На кръст, за да можем, хем ще обелим по-лесно, хем ще държим дявола настрани. Така, веднага, щом го обелим, това луче се превръща за нас в в място за тайнственост. Ние ще го срежем с 2 и ще направим една плънка вътре, която аз това ще да те питам. Значи, имаме зърна от спелтата. Тук си донесъл и покълнал спелта. Ето така изглежда. Почти ние в училище си правихме такива градинки. Сеяхме жито, разни бобови. Това, което ти държиш, е поникнала спелта, а това, което е тук, е покълнала спелта. Каква е разлика? Разликата е, че тук има повече въглероден двуокис,
Т.е. то расте под земята, покълва. А тук има повече кислород. Но ние трябва да съберем небето и земята, за да осъществим едно истинско нахранване на човека. Учете се на тази рецепта и на този начин на мислене към подхода към храната, уважаеми зрители, защото това може да ви помогне да намерите и вашето духовно упование за вкусът и качеството на всеки един стрък, който ние поемаме. Ти издълбаваш лука. Искам да направя това ще го консумираме ли? Ще го консумираме, но то ще му дойде реда. Първо трябва да сложим лютата чушка. Така, когато се чухме по телефона, ти каза, че това ястие по един или друг начин ще е хем в време на криза, защото няма да е скъпо, хем ще ни помага да ядеме здравословно, хем ще е за хора, които имат някакви проблеми с стомаха. Когато язваджи, гастритаджи. Така, сега, аз мога да ви кажа, че да чукам на дърво, коремчето ми е окей, обаче като прекаля с лютото, байгън ми идва. Да, когато се яде направо. Но това е кухненска хомеопатия. Кухненска хомеопатия. Ние ще сложим това тъкмо за да лекуваме. То копира тази болка. То я създава. Но когато направим в много по-малка степен, когато дадем на въздуха, на горещия въздух вътре да я разнесе и останалото не го изедем, тогава ние ще постигнем точно резултата, който се търси. След 7 дни язвата отминава. Поне като болка. Поне като болка. Значи, чушчицата ще направим. Ако искаш, аз мога да я нарежа в последствие, ако ни трябва. Сега, тук си донесела и нещо, което аз съм голям привърженик. Правя всякакви салати и какво ли още не. Загрях едно тиганче, защото ми каза, че трябва леко да го препържим. Леко трябва да припечем лененото семе. Ленено семе. Лена е една изключително богата култура. Мисля, че... ти знаеш, едно време са лекували силната истерия, като са пускали хората да бегат през ленени ниви. Сега няма толкова ленени ниви, има повечко истерия. Сега, още нещо за лена. Да. Ако вече трябва да го дигаме да не изгори, ако този лен преди да го препечем, бяхме го разбъркали с тази чушка надребнена на ситно, в малко мед и го забъркаме, това беше онази виагра кухненска, за която ти ме питаше на предишното предаване. Аз я спестих за сега, защото са кабровица. Леко препържен лен с люта чушка, мед и нещо между 18 и 19 години. Прав ли съм? Прав си. Тогава ето, рецептата за виагра, каза ми го, както казваше един приятел, едно войниче. Сега, какво правим? Сега ще... А чушчицата трябва ли да я реже или не? Чушчицата ще стои там. Добре. Тук ще положим от единия край на чушчицата спелта, но по-никнала. Поникнала спелта. Така. Сега, покълналата... Покълналата ще сложим в самата чушчица. Добре, така. Така, слагаме я, точно така. Значи имаме пълнен лук с спелта. Роднина на житото, което се казва спелта, да не се очудвате непрекъснато какво означава тази спелта. Така, ако това не е много горещо, ще покрием всичко това с ленено семе. Добре. Микробиолозите биха казали 22 ненаситени масни аминокиселини само в това растение. Да, ленът придоби много... Така отгоре сега ще го захлупваме. Добре. И така ще направим 5 пъти поред, защото това е за двама. 3 лучета за мъжа и 2 лучета за жената. Разкажи ми за, как да кажа, съставът на билките, които ще слагаме вътре. Добре, ето започваме с салвията. Това е едно растение, което отнема чуждите енергии от човека, което отнема онова, което е в повече, което му е излишно и което го дразни вътрешно на емоционално ниво. Затова не бива никога без салвия. Това може да се намери навсякъде. Градински чай. Да се слага, защото е възможно чушчицата да надмине с нашите очаквания, а така салвията ще укрути чушчицата. Сега, тук имаме още една билка. Каква е тя? Това е див джоджен. Няма нищо общо с ментата. Не, има, защото са в едно семейство и все пак това е от баирите на билкария. Това е с цвета и той действа много добре върху очите. Къде го слагаме? Слагаме го най-отгоре. Така ще го забудем в тая дупчица, която създадохме, за да може това, което издишва, да го облъхва. Трябва да го облъхне, за да може да се стече надолу. Там има малко чубричка. Не е лошо да сложим от нея. И чубричка да сложим. Да. За да добре, мазнина ще слагаме. Обязателно, но тя ще бъде събрана с малко вода. Нека да не забравяме, че това е едно кризисно
ядене. Ще ги подредим в петичка тук. Добре. Любителите на месото биха казали, това няма да ме нахрани. Къде е белтък? Не се прави. В спелтата. Спелтата има 37% протеини, почти толкова, колкото са в месото. Значи... Мазнинка отгоре? Да, разбира се. Отгоре върху всяко. Добре. И в същото време... Добре, уважаеми зрители, на гости ми е самият Емил Елмазов. Една тема с продължение. При миналото си гостуване той ни разказваше за лимеца, братовчет на житото, което консумираме в момента, но днес ни разказа за спелтата. Една братовчетка на лимеца и братовчетка на житото. Интересно е, че един такъв сач, приготвен с лук, картофи и въпросното житно растение, може да ни даде един страхотен баланс на храната, когато консумираме. Когато го комбинираме и с малко люта чушка, с малко салвия, с малко див джоджан, да. Или пък нормален джоджан, ако нямате див, ще се получи едно такова плато, което според мен е за около... По-късно ще трябва да се комбинира с малко червено вино и с този коректор, който ще събере Афродита и Марс в... Вече имаме коректори, които събират всички неща на този свят. Емил Елмазов ще ни ги разкаже след малко, а вие останете с нас, защото тайните на билките те първа ще ви ги разкрие член-кореспондентът на международната... Как се казваше? Академия по информатизация. Вау! Ще разберете още след малко. Готварство и квантова физика. Сач билкария за двама. Нужните продукти: 1 килограм картофи, 4 броя люти чушки, 5 глави лук. Подправки: 20 грама ленено семе, 50 грама спелта, покълнала и поникнала, 5 листа салвия, 5 стръка джоджен, чубрица, олио, сол. На гости ми е Емил Елмазов, един човек, който разбира за духът, силата, разбира се и здравето, което се крие във всеки един продукт. Наливам по едно вино, за да можем в негово присъствие да разгледаме и да опитаме това, което си направихме. Този сач по-билкарски. Главите лук изглежда страхотно, картофчетата, разбира се, малкото мазнинка. Нека да отворим едно лукче. Да, всяко хубаво нещо става в таинство. В таинство. Сега да разгадаем и таинството. Така, ето аз отварям едно лукче, за да можем да надникнем вътре. Я да видим сега хубаво ли е вътре. Така, чушчицата е омекнала, салвията е вкусила лука, лененото семе е влезло почти в тъканта на лукчето, все полезни неща. Ти ми беше казал, че това нещо, което покрива отгоре лукчето, не е добре да се... Нека да го събличем. Ето колко лесно става, щом става лесно. Първата шлюпка, значи, първата обивка. Да. От тук нататък това, което се получава, личи си по аромата, че сякаш си дълбоко в Балкана, до огнището. Сега, ти имаш някакъв специален коректор или помагач, или как да го наречем? Той придружава сача билкария и прави виното така кротичко, спокойно. Какво е тайната в това синьошишенце? То трябва да отиде там, където има марсови продукти. Лютиво, както са лютите чушки, както е лененото семе. Сетихме се за какво ставаше дума. Ние мъничко ще изсипим от него в нашите вина. Да. И какво ще променим? Ще променим структурата на водата. Тук е съхранена една памет от балканската роза. Какво променихме всъщност? Изнесохме се с питието там, където би трябвало да сме с храната. Защото една храна би трябвало да ни води някъде и да ни оставя там. Поне за известно време. Уважаеми зрители, едно невероятно пътешествие в света на билките, енергиите и всички онези малки тайни, които могат да превърнат храната в наш голям приятел. Дори и питиетата, за които се водят вечни спорове, които обикновено са не дали е полезно или не е полезно виното, то определено е полезно, а споровете са количествени. Моят приятел Емил Елмазов ми подари и новата си книга «Изначалният хляб». Разбира се, лимеца и неговото значение в цялата еволюция на човека и неговото изхранване. Много ти благодаря. Това беше след твоето предаване. След моето предаване. И като избликна една енергия творческа.
И ето ти тебе в тази книга. Ще направим и следваща една среща. Мисли за какво ще си говорим, за какви други енергии се крият в храните и в тяхната употреба. Аз обаче, при положение, че той ми е донесъл една награда, не мога да го пусна от нашото студио, без да му връча един прекрасен абсорбатор за вграждане от нашите дългогодишни партньори Горение. Така че и миризмите в твоята кухня да бъдат чисти и много ароматни. Аз от Ивачваро ви казвам довиждане до утре, когато продължаваме с бързо, лесно, вкусно и предавания, в които винаги има какво да научите. А сега, както си му е реда, на здраве, защото виното е истина, която трябва да се разбира ежедневно. Това предава